Хора, добре дошли в третият последен влог от Португалия. Днес е 14 ноември. Моето бебенце става на 22 години. Честит рожден ден, беб. Благодаря. Много се радвам, че сме заедно. Много те обичам. И аз. И се гордея с моето момче. И много се обичам. Много те обичам. Много обичам и ви. Тушичката ми. В момента се намираме на замъка крепостта Свети Георги. Това е гледката, която е пред нас в момента. Не знам колко ще видите. Да, вижда се. И натам тръгваме след това нагоре и мисля, да, че е доста голямо. Така че ще снимам и ще ви покажа. Крием се от дъжда в момента, тъй като отново започна да вали. Много интересно днес. Излизаме, вали супер много. След това изнъж изгрява слънцето, спира. След половин час пак почва да вали. И сега виж, сега хем вали, хем пече слънце. Да. Много е странно. Замъкът Свети Георги може да се види от почти всяка точка на Лисабон, защото е надвиснал над града. Историците считат, че части от замъка датират още от 6 век след Христа. Важна роля при изграждането или по-точно надграждането на укреплението са имали и арабите, които са използвали замъка като кралска резиденция дълго време. Замъкът носи името на Свети Георги, светец, пазител на Англия, поради една проста причина. През 1371 година се сключва договор за сътрудничество между Англия и Португалия и е взето решение замъка да бъде посветен на светеца. Хора, времето навън е доста лошо. Вали много. Дойдохме отново на колата Белен. Тук на едно кафенце. Но вали много и няма къде да отидем. Мале, каква буря! Буря е, беб, буря! Мале, град. Град? Къде го виждаш? Позумя. Хора, седнахме на едно заведение сега да хапнем. Първо бяхме избрали едно друго по пътя. Само че беше много студено там и в менето нямаше много неща и по-общо станахме и се тръгнахме. И сега седнахме тук. Няма много хора, но е доста топло и уютно. Те харесва. Да, вършихме си салатки. Те мислят, че идват. А, не, не са нашите. Еха, беб, доста голяма салата. Доста голяма салата. Аз мисля, че е по-малко. Да, много е голяма. Доста стабилна порция. А моята е Цезар. Ето я, с доста сос. Ето е пицата с ананас, нещо, което ми е любимо. И ето това е пилешко, което е много странно. Мислим, че има някаква грешка, но всъщност това е пилешко. Кажи как е това. Добре. Ето го пилешкото. Уау. Ананас се усеща и е много добра пица. Седнахме на друго място за десерта. Вижте какъв сладолет си взех. Това е шанфастък, шоколад нутела, манго и чизкейк. А бебето си взе палачинка, всъщност те как го наричат? Не знам, нещо казвам, не разбрах как се го каза. и твърди, че... Аз казах панкейк, обаче тя не ме разбра, каза, че нямам палачинка. А то всъщност за нас това е. За нас това е палачинка. Да, за нас това е палачинка. Отгоре има черен шоколад, вътре е отново шоколад и йогурт. Я кажи как е това нещо. Супер. Хората на сладолет е много тежък. Тя почна да слага много малко топли, аз е много малко сладолет, но всъщност вкуса е много тежък. Да, който е вкус. Мангото е супер яко.
Здравейте, хора! Започваме деня подобаващо с едно приятно пукане на две гуми от колата ни. Излязохме навън, за да снимам Ради в едно видео, което искаше да запише. И спряхме колата до този манастир Жеронимуш. Има един човек, който всъщност знам как се казва такъв човек. Насочвате. Тук почти на всеки един паркинг тук ги има. Някакви като клошари, някакви рандом такива хора. Насочвате къде да паркираш, показвате къде има място и после искат пари и казват, че примерно паркингът струва 2 или 3 евро там колкото се измислят, обаче това е нелегално. Правят го съвсем нелегално. И този същия, един от тези, реално беше там, показни къде да спрем, аз спрях, след това дойде да иска пари от мен, обаче аз не му дарох, понеже знам, че това е нелегално, казах му, нали, че това е нелегално и просто тръгнахме. След това се върнахме, качихме се в колата и тръгнахме и след около 5 минути ми изписа, че гумите са спаднали. Да. Две от гумите са спаднали, слязох и видях, че изпускат и реално това, което се е случило е, че просто ги е спукал, защото е злобар. Ето, чакайте, да, звъня дори. Звънят. Не чакаме помощ. Да. Излязох тук отвън, за да не преча на Ради, тъй като той говори с човека, който чакаме да дойде да ни помогне. И всъщност Ради ще да продължим. Знаем, че този човек прави това нелегално. Тъй като преди един ден, два дни, нещо такова, бяхме спряли пред кулата Белем. И там също имаше паркинг, който човек ни насочваше как да спрем. Ето се едно странно, този човек е застанал тук и ни насочва да паркираме. Защо, нали, това се случва? Пък паркингът е безплатен. И след това ние слизаме, ние в последствие разбрахме, че паркинга е безплатен, слизаме и човека, нали, не иска пари. Казва, ту евро. И ние казваме, ама ние нямаме пари в кеш, нали, нямахме толкова малко пари. И той вика, добре, едно евро. И почва да се пазари с нас. И аз викам, не, нямам, имам някакви стотинки. И в което той, нали, Радостин вика, нямам пари, съжалявам. И той казва, добре, it's okay. Тоест, че той просто проси пари. Прави това нещо, за да изкара някой лев. И ние тогава разбрахме, че то си пише паркинга, че е безплатен. И тук по същия начин, само където този човек отказахме да му дадем пари и той се излоби доста стабилно. Аз бях почти сигурна, че ще направи нещо на колата. И буквално 5 минути тръгнахме и видяхме, че гумата е спаднала. Сега ще ви покажа едната гума колко е спаднала. Ето, може да видите как гумата е спаднала мега много вече. Тази и отпред гумата. Тази не е чак толкова спаднала, но и тя започва. Това е положението. Сега чакаме и мисля, сега че такси ще дойде. Ще ни закара ще до летището. Дойде на такси, ще дойде и човек, който ще вземе колата. Такси ще ни закара до летището и там ще ни дадат друга кола. За един ден. Даже няма един ден. Е последния ден, да. Няма и цял ден. За какво се сипваме пък? Но доста време изгубихме тук, честно казвам. Вече седим от час и нещо. Справяме се с глупости. Да, зарите. Злобари. Ужас. Единия ни напсува. Те бяха двама. Един от една страна, други от другата. Единия много стабилно напсува на португалски. Между другото. Нещо се псуваше там. Да. И даже човек, като тръгвахме, нали, ние не знаем, че са ни спукани, тръгвахме и той пак дойде до прозореца и му каза, че, нали, трябва да яде. Иска ти пари за да яде. И ти му каза, това е нелегално. Да, вика, знаеш, това е нелегално. Ми аз трябва да ям. И, нали, на английски си говорят, ама стана супер смешна ситуация и оня вече е така показва. Окей. Какво окей? Да ти бяхме дали пари след това, той пак щеш да ни беше спукал гумите. Така ли, че вече ги е спукал? Добре, че не му дарахме. Да. Карай. Да. Аз обясних на хората до сега, че всъщност как разбрахме, че тия хора го правят нелегално с предния човек. Да. Не, то си лечи, като ги видиш само как изглеждат, става ясно, че... Всякакви хора, потресена съм просто. Сега сме тук, откъдето наехме първата кола. Стана доста бързо смяната на колите, но очакахме около час и 40-50 минути да дойде човек да ни дигне колата. След това с такси дойдохме до тук и сега ще дадат едно Peugeot 108. Чакваме просто да дадат ключовете и ще го покажа какво ще бъде. То важно е, че ще имаме кола и ще прекарам остатъка на деня с нея. Хора, всъщност дадоха ни Toyota Aygo, което е много по-яко. Аз такава кола исках да си взимам преди. И е червеничка. Супер яко. Новата ни кола! Как е тази кола, Беб? Добре, бива. Кормилото? Дървено.
Тази кола му... Сравнение с предишната е много дървена. Еми, тази е по-нисък клас кола. Честно казвам, Фиата повече ми допада. Да, и двете са еднакво големи, даже на тази багажника мисля, че е по-малък. Фиата беше много по-як интериор, този някакъв. Да, вижте. Супер обикновена. Обикновена, някаква дървена, но няма проблем, ние ще ползваме няколко часа. Сега отиваме да хапнем на бюфета, който бяхме в началото, втория, третия ден, не се сещам точно кога. Защото днес не сме яли почти нищо, особено протеин, почти никакъв. Така че сме се запътили натам, имаме около половин час път. Студено му и за това бяга. Ето че седнахме на бюфета, това което си взех. Те са лак с краставички доматки, този път имат варени яйца, бургур, булгур, царевичка и си взех две пилешки бутчета. Сега е това. Ако съм гладна, ще си взема още неща. Сигурно ще стана да си вземат тези тортили, които Радко си взем. Аз съм ти взел. О, благодаря. Изглеждаш много апетитно, а ти си взе наденичка. Наденичка, орисче, пилешки, бучета и други готвени работи. Повече неща от първия път и айде, много съм гладна. Почваме да хапваме. Включвам се вече от апартамента. Току-що се прибрахме. След бюфета се разходихме, купихме си някои неща, които сега ще ви покажа. И не съм снимала, тъй като беше много студено, а и исках да не ми падне батерията. Ени дървени обувки. Между другото тежат доста. В принцип носи 44-45 номер, но те са окей, като 43. Готини са, ще си ги носиш с дънки си, с някаква риза. Да, ще си газар. Това, което аз си взех, са джунджурики, които много обичам. Сега ще ви ги покажа. Ето ги, ще започна с тези химикалчета, които са супер интересни. Вижте, на португалски това означава brother, брат. Взех и за тати. Пай. И за мама, мае. Не знам дали така се произнася, 100% не е така. Това са поставки, мисля, че се казват, за чай. Подложка. Подложка за чай. Ето, фокусира с такава гледка. И ето такава. Те са почти еднакви. Просто много ми харесаха и се съчетават много добре. И ето това разделителче за книга, което отново е от корк, дървесина. Много интересно. Защо не фокусира тази камера? Какво иска от мен? До сега оправяхме багажа, вече е напълно готов. Остана само да си махна грима и си лягам, защото чуйте, утре трябва да станем в 4 сутринта. Сега часът е 10:30, т.е. ще имаме по-малко от 6 часа сън. Ще сме дроп, както се казва. И затова ще приключа влогът до тук. Мислях да снимам и от самолета, но просто ще съм супер изморена и предпочитам камерата ми да е прибрана и просто да бъда спокойна. Това, което трябва да направим е, както казах, ставаме в 4 часа, защото полета ни мисля, че е в 6:20. Трябва да погледна дали е точно толкова. Т.е. трябва да минем на проверката, да, преди това да оставим колата, с която бяхме. И всички тези неща трябва да се случат доста бързо. Така че, да, подготвяме се за това. И друго нещо, което искам да ви споделя, е, че след като в 6:20 е полета ни от Лисабон до Лондон Станстед, и от Лондон до София трябва да изчакаме на летището на Лондон 7 часа. Което е супер новина също, но просто няма какво да направим. Така са полетите. Ако си спомняте и сте гледали влоговете от Тенерифе, дори на отиване към Тенерифе, мисля, че повече от 7 часа бяхме на летището и се наложи да спим там. Както и утре ще се наложи да спим, тъй като ще трябва да си доспим. Сега по-малко от 6 часа ще спим. Ще го преживеем, след това се прибираме в София и сме готови да се върнем към нашата рутина, която имаме. Надявам се последният влог от Лисабон да ви е харесал, да ви е бил интересен, ако е така, може да дадете палец нагоре и на този влог. Също така може да се абонирате за моят канал и да натиснете камбанката, за да не пропуснете следващото видео. Благодаря ви много за гледането и ще се видим съвсем скоро в следващото видео. Bye, guys!